на 5 декември отвори врати най-новото заведение в град София – Иванова механа. Намира се в квартал Младост 1, булевард Иерусалим 22, етаж 2, паркинга на Пикадили. Всяка вечер заведението ще предлага музика на живо и характерна музикално-артистична програма. Маркетинговата стратегия на заведението включва продажба на храни и напитки в битова интериорна среда с ярко обособени автентични и тематични акценти. Национална кухня по оригинални рецепти, за много от тях ноу-хауто и на професионален екип от майстор-кулинари. Ще се предлагат доказани и отлежали български напитки от български производители. Заведението ще работи на най-ниски цени. Иванова механа. Заведението предлага 170 седящи места, практично сепарирани, с много добра видимост и комуникация помежду си. Това е мястото. Иванова механа. Най-добрата национална кухня в София, атрактивни цени, просторно, спретнато, с музика на живо и много веселба. Драги зрители, изключително ми е приятно и за мен е удоволствие да ви представя господин Иван Петров, собственик на Иванова механа. Добър вечер, господин Петров. Добър вечер. Много ми е приятно да сме тук в това страхотно заведение. Поздравления, справили сте се отлично. Много благодаря за хубавите думи, които казвате за мен, и искам да поканя всички българи и най-вече софиянци да дойдат в Иванова механа, за да почувстват българското и хубавото в България. С какво се отличава Иванова механа от всички останали? Иванова механа е най-хубавата механа, която могат да видят, да опитат и да видят. И най-вече вижте цените и музиката. Това е достатъчно. Храна българска, натурална, хубава. Намираме се в кухнята на Иванова механа, а тук до мен вече имам удоволствието да е кулинар майстор Иван Попов. Здравейте, господин Попов. Добър вечер. Да ви покана в нашето заведение. Това е тип селска кухня, се прави. Всичко се приготвя на жар пред клиентите. И тайната на хубавото приготвяне, това е маринацията на ястията, да са вкусни и сочни. Тук за гостите приготвяме скарата, това са ни шпагите, надениците, ребърцата, всичко, което се приготвя на дървени въглища. Много съм щастлива, че тази механа вече е отворена за всички гости, за всички посетители. Искам да кажа, че това е едно много приятно място за вашите банкети, за вашите рождени дни, за вашите празници и не само, защото може да чуете музика на живо всяка вечер, почти всяка вечер, от вторник до неделя. Страхотна кухня, страхотна атмосфера, изобщо много хубаво място и не го казвам само защото съм рекламно лице, наистина сами може да се убедите, ако дойдете и видите за какво става на въпрос. Как успяхте да съхраните точно това българското, което виждаме, че тази вечер присъства на това място? По натура сме българи и трябва да уважаваме българското и след това и да мислиме за чуждото. От дългото обикаляне по България ми е останало в главата това автентично, което сме направили тук и мисля, че добър резултат сме постигнали и за да разберат българите трябва да дойдат в тази хубава механа. Това е мястото, в което трябва да бъдат те. Елате в механата на дядо. Иванова механа. София, Младост 1, паркинга на Пикадили, втори етаж, на чердака. Иванова механа, най-голямата в София. За коледните и новогодишни празници това е мястото.